Да, детето е постоянно без панталон, въпреки че този път е. Или ако е с панталон, е босо. Защо? Защото Рая много обича да стои боса. Всъщност тя така проходи боса, после много трудно сложихме обувки. И след като сложихме обувки, само навън естествено, вкъщи не иска да чуе дори за чорап. Но вкъщи сме с подово отопление, така че не ни мислете, добре сме. И също така вкъщи е доста топло, така че не се притеснявайте, че тя ще изтине. Даже според мен така е супер, защото тя се калява. Ако трябва да съм честна, тя даже не издържа аз като съм с чорапи, иска да ги махам. Това е то. Тето иска да върви босо и гол. Нали, мамо? Ей, танцувай малко. Но ако трябва да съм честна за... Ти пък. Така е, да, всички ортопеди казаха, че е хубаво тя да проходи боса и тя просто така се свикна, тъй като тя проходи на морето още. И там за обувки явно не бяхме чували. И така.